Здравейте, аз съм Габи от фирма Modatel и днес ще ви покажа 3 вида калъфи за модела Huawei Y600. Започвам с термополиуретанов калъф. Следващия, който ви показвам, е комбинация между два материала, термополиуретан по края и пластмаса по средата. Има и предпазен борд отпред. Има го и комбинация между два цвята. Следващия е кожен калъф с вертикално отваряне, с термополиуретанова вошка отвътре, с магнитен механизъм, къса заключалка. Също така имаме и кожени калъфи, които се отварят и настрани. Всичките тези аксесуари и още много други за модела може да видите на нашия сайт modatel.eu или да посетите наш магазин на място. Modatel ви желая хубав и успешен ден!